квадрокоптера в действие. Малко скорост. Опа. Я го докарай до мен. Ето машината. Я да видим на толкова ниско положение GPS-то от Конституция. Дай. В момента е на GPS холд и се управлява напълно самостоятелно. Направо си кове позицията сам. В момента лети абсолютно автономно. Абсолютно автономно летене, изцяло автоматика. Я дай пак, че не снимах добре. Абсолютно изцяло автономно летене. Ето, показвам апаратурата, човека е без ръце на нея. Даже може да оставим и тук. Ето, апаратурата е на земята. Квадрокоптера е във въздуха. Абсолютно автономно. Техниката е много жестока. Добре, изключваме GPS мод. Караме го далечко. И ми казваме Return to home. Я го късни. Красиво, красиво.